Ясно разбирам това. Осанка като тази ти видя и просто остана без дъх. Сладурско е и всеки друг би тупнал на мига. Просто опитай и виж. Да, това съм аз, Мауи, не грешиш. С бойна коса, левент, атлас. Благодарна си за този час. Просто ще кажа аз, заповядай. Всичко дал съм на света. Няма проблем за това, заповядай. За мен е лесно, сякаш е игра. Хей! Кой задържа небето с ръка? Когато беше малка, аз бях. Щом налази студ, който несе огъня до тук. Аз бях кой друг? О, слънцето дръпна към мен. Заповядай да бъде светъл всеки ден. Бойния вятър плени. Заповядай да движи морските вълни. Какво да ти кажа аз? Заповядай. От морето земята спаси. Не дей да навеждаш глава. Заповядай. Ха! Такъв съм си и силен и красив. Заповядай, заповядай. Хайде, сама реши. Виж, моите подвизи нямат край. Казвам веднага, въпросите само дай. Вълна, трева, земя, Мауи си прави с тези шега. С Бьорка запих, в земята си умрох. И ето кокоси пораснаха тук. Разбрали, имаш ли мнение? Мауи е страшно природно явление. А рисунките ярки по мен заповедих мъжа помален. Гледай, това е страхотен театър. Малкия Мауи направо лети като вятър. Ето защо казвам аз, заповядай. Чудеса правят тук безброй. Няма проблем за това, заповядай. Повярвай ми, че Мауи е герой. Хайде кажи и ти, заповядай. И лодката своя дай. Обегнам за мен мисли, заповядай. Владея всичко, но не плувам знай. Заповядай, заповядай. До скоро!